Кажи сега, не е ли по-добре така? Ще си седиме тук и ще го чакаме човека. Той ще си дойде. Ние сме от кабелната телевизия. Тъпи ли сте, бе? Ти сте, бе? Едно име да запомните, не мога направи! Аз имам оговорка с шефа ви. Ще говоря само с него. Ма той не иска да говори с тебе. Той ще иска парите. 20 бона ли струва живота на човека, бе, скрап? Сега боите се размина, ама мислимо. Са ти стой тук и гледай аз каква дипломация ще вкарам. Аз ще се промена. Ставам нов човек. Браво, бе. Видяхте ли? Искаше да ме застреляш в гръба. След работата щях да ти предложа да изчезваш към щатите. Чух, че са ти вдигнали мерника, Дърдю. Много те бил налегнал морала, искал си да говориш с държавата, верно ли? И тримата имаме проблем. С един и същ човек. Точно това той няма как да го очаква. Ами тогава да обмислиме плана. Стига! Скап! Ей! Тръгнал съм с детската градина. Как може да ме разколебаш, бе? Това ли едно иска да ни очисти и двамата ти? Чакай! Когато е затвора, тогава ще е друго. Как може да си толкова наивен, бе, Дърдьо? Имам дъщеря. Искам да знаеш, че всичко, което съм правил досега, съм го правил за наше добро. Единствена, който може да се погрижи за нея си ти. И до сега не си направил нищо. Ти за какъв ме мислиш, бе? Разбира се, че съм е скрил, така че да не можеш да я намери. Татко, помоза! Не можеш да избиеш всички. Разбира се, че можеш. И не ти си сърдил, дето искаш да ме застреляш, бе. Нямам избор вече. Добре дошъл в клуба. Свали го, защото е дупче! Ей! Перо, свали пистолета. Нема да го сваля. Ар да ви ме коща. Щеше да ме застреляш, нали?